Ben bilmiyoruz, dur otur sen Oy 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 falan. oy oy oy. Doktore, koşan kapıra bestimde. Ja, tukaj ima hidden fist, nekaj ne. Tukaj, tukaj pri Ni mene, na pri mene, vratata, pri be, kak da ne je na vratata? Sorry, sorry. Aha, Fisti da skeš pri mene. Заклещих се на една маса помощ. Таз маса, кога са служили? The fuck? Таз маса я нямаш преди. Айде, отиди маста. Е, сега ще пиша тикет. Как може да заклещим на маста? Доне, но доне на кой? Вина... Фион. Ти болен ли? Ба боба. Але, ба боба. Е, това не съм го правил. Значи това то отвън е спокойно, няма никакви работи. Ай, като ги убиш. Абе, ще фаля лице! Абе, аз съм човек каква маса той намери. А, тук що не стигаш чисти ли, бе? Да, казвам за тебе! Колко с пипалата ще оправим другите? Какви пипалата? Някой да го кипне това, моля ви са. Аз мога, обаче няма съм видим много, ще съм видим как ми карам в коридора. Ай ще пусна ембрио с мен да видя, виж съм човек. Дърбеш ми полуондата пилона едновременно. А Марио е време ще губил. Това и той ще умре. Арнира. Човек, не знаеш какво ми се причинява в момента. Моля да се убити нещо. Нямам нищо. А, отзад има червичета. Чакай да ги надоти. Ще кажа. Ай, аз слегни. Еми, нямаше как вече. Много слабе. Вейколка за срана така. Чакай да ги надоти. Доктор е споткилинг. Нямам нищо. Всичко е сиво. Поможе, доктор, всичко е сиво. Ауера, спел рефлект. Спел рефлект. Да, пускай спел рефлекса. Моли ли нищо да умре? После... Да ти! Аз имам едно предложение да ви кажа. Това го таунтнах. Помощ. Следващия път чистиме всичко и всеки влиза в един пилон. Нека си по-награбна поне. Да, ела ги тънки после ти тия. Аз ще бия. Някаква маса... Бе, аз как не се усетих, как съм маса човек. И аз съм, после като дойдоха пипалата се усетих, докато маса ми хубава. Иди, мани, мани. И се чува втори път на езоция, но някой влиза в пион. И тогава заиграх какво е направо това просто. И направо ти уша. И тогава за първи път не стана лош. Това беше един начин да спестим време.